Така, гледайте третието и втора част, защото първа част... Не свърши видеото, защото... Да, свърши видеото, да. Така, както казвах, опитах се да прочита това... Уврежда ли нещо? Доротия... Ага. Такова. Озаряваща маска с екстракт от череша. От цвят на череша. Начин на употреба. След около 20 минути. Аз как ще се случи от 20 минути? Не може да пише нещо на английски, не. Ще са от 3 минути. Ще гледам не. Що? Оле, но съм тъпа, уи! Ето, това мира от нея. Реално. То май няма да български. Много ясно. Ми взимай телефона и почва да превиждаш. Так, тук. След около колко време? Как трябва да разбира? 20 минути. Брат, как ще се случи от 20 минути? Виждам само една. След около... Къде му и другата част на той? Къде е, Жулия? Къде да знам? Не виж колко голямо е било. Искам още на тази част. Това много завижда. Аз разбрах 20 минути. Така, хора. Стягаща грижа, почистваща Франция. Въобще не знам корейски. Добре. Давай да слагаме. Да, то няма много време. Хора, на 4% трябва да сложим тази маска възможно по-бързо. Не, всъщност и на мен не трябва. Така, аз имам с жълтата. Слагаме. Не може да преместиме и там. Добре, аре. Гайс, сме в обстановката. Местата. Да, не местата. Очевидно си Така, още ми беше по-удобно. Според мен ще правим трета част, защото няма как време. Да, мога да се разгледим, защото ми е удобно. Да, хора. До втора част. Трета.